Господин Боянов, какво не достигна по море да задържи предината си и да спечели трите точки? Може би малко повече концентрация, когато ни отбелязаха гола. Аз съжалявам, че след като отбелязахме гол, имахме чиста голова ситуация, ние успяхме да поведем с 2-0, ще да бъде съвсем по-различно. След близо 15-20 минути преди края на матча имахме много добро положение на Бекера Сим от близка дистанция. Можеше да отбележи да се поздравим с победата, но според мен реалният резултат е равен при положение, че накрая те пропуснаха чисто положение. Това ще питам, както можеш да спечели, така можеш да загубите, особено тук в даденото продължение. В края на матча какво липса на концентрация? Точно така можехме да загубим. Не мога да кажа липса на концентрация. Липса на концентрация беше за гола, където ни го вкараха. Но просто се получи един биткаджийски матч. Поведохме се при наистина много здрави един отборства. Имаше много здрава игра от двата отбора и футбола в тая среща не доминираше. Възможно ли е да имало и малко повече от необходимото респект към съперника? Не, мисля, че има респект. Във всеки матч, независимо от съперника, излизаме с нужното уважение. Както излизаме с уважение към друг отбор, по такъв начин излизаме с нужното уважение и към Марда. Така че не мога да говоря за голям респект. Предварително отборите, които предварително заявиха амбиции за промоция в първа лига, има победа, равен и едва една загуба. Възможно ли е по море да се намеси в тази битка? При положение, че не е неприятно в съблекалната, че не успяхме да спечелим матч срещу Арда, значи това говори добре за отбора. В съблекалната настроението е все едно, че сме паднали. Повтарям се, това е заради пропусната голова възможност и заради пропусната победа. Тоест, ако съм разбрал правилно, равенство срещу един от фаворитите за промоция в първа лига, по море вече го приема като загуба. Така се получи наистина, да.